китайската осморка с бронзовите медали. Продължаваме с първия финал при девойките. Той е в дисциплината четворка без рулеви. И тук е много силно китайско присъствие в четвърти коридор. Много силно тръгнаха и австралийките, които в момента виждате в близък план, но постепенно показаха, че не са готови да се борят за медалите. Ето ги китайските състезателки, които тръгнаха много амбицирани по състезателното разстояние от 2000 метра. На първата контрола дадоха втори резултат, оттам нататък взеха нещата в свои ръце и главиха бързо класирането и не допуснаха до финала да бъдат изместени от първата позиция. Второто място е за четворката без рулеви на Съединените щати, а бронзовите медали заслужиха новозеландците. Италия този път трябваше да остане на четвъртото място, следвано от Австралия, и провал за германците. Те останаха шести в тази дисциплина.